Добър ден, уважаеми зрители! Добре дошли в дискусионния форум на телевизия СКАТ. Краят на нашето европейско председателство вече се вижда и може би точно сега е момента да се запитаме каква ще е следващата цел, която ще бъде начертана пред българите, за да продължи серията за лъгалки, че сме в предверието на така мечтания житейски рай, към който не ни остават много стъпки, но все още е далечен и недостижим. Лека по лека приключват обещанията, че сме едва ли не най-авторитетната държава на Балканите и че реки от мед и масло всеки момент ще потекат към нашите празни за сега джобове. Вече изгрява следващата голяма цел, обвързана с въвеждането на еврото като официална валута в България. Не останаха анализатори от така наречените соросоидни школи, които да не се опитаха да ни убедят, че нищо страшно няма да се случи и че цените няма да мръднат с нито цент нагоре. В желанието да чуем и други мнения, днес съм поканил наши сънародници, живеещи в Западна Европа, които ще споделят своите наблюдения след въвеждането на еврото в техните страни. Ще говорим също и за сравненията на живота там и тук, през погледа на наши стари емигранти, намиращи се в студиото на телевизия СКАТ. Добър ден, казвам на господата Борис Николов и Цветан Костов. Здравейте! Здравейте! Както и на колегата журналист Борис Ангелов. Здравейте, колега! С които обсъдиме оставащото и не само оставащото у нас, както и причините, способни да накарат българите в чужбина да се върнат в отечеството. Важен процес, важен период започва. Има начало на този процес, ще го обсъдиме. Защо и по какви причини може да се спре този процес? Здравейте! Това е. Нека да почнем с кратък коментар за най-актуалната тема напоследък. Очакването на еврото като национална валута. Борис Ангел ще направи няколко кратки съображения за и против европейската валута. Заповядайте, господин Ангел. Да, аз първо ще цитирам, за да не кажа, че ние не разбираме, че са фалшиви новини и така нататък. Нещо, което беше шернал във Фейсбук един от подуправителите на БНБ и бивш министър на финансите на България. Това е един анализ на Bloomberg, не български, американски, във връзка с как стоят нещата в момента с еврозоната, защото ние мечтаем за някакви неща, без да ги познаваме добре. Та човека казва, автора на анализа, казва следното. Еврото е добро за немските износители и политици, но не и за потребителите в Германия. На тях им бе отказан по-високия стандарт на живот, който имаха при предишната си валута. Като гледам как стоят нещата, следва ръст на инфлацията. И нещо друго, което е много важно, а се изпуска, то е, че бъдещето на европейския на еврозоната, Европейския валутен съюз, за което Макрон натиска като една държава, според Макрон предполага и единни данъци. И в този смисъл трябва да се знае, че данъците... Че цялата тази афория идва с много допълнителни тежести, да кажем. Да. Че данъците във Франция, например, корпоративните, т.е. данък печалба на фирмите, 3,3 пъти по-висок, т.е. 33,3% вместо 10% в България, а скалата на личните данъци е от 14 до 45%. Зависимо от доходите, спрямо нашите 10%. Да. Тоест, когато се казва дали ние искаме или не искаме, освен хубавите неща, като очакването да паднат лихвите по кредитите, трябва да бъдем наясно и с това. Аз не знам коя българска фирма в момента би издържала при 33% корпоративна. Добре, данък. Защо Стив Ханке, господин Ангелов, на времето ни предупреждаваше да не бързаме за еврозона? Той продължава да ни предупреждава. Да, ма какви са неговите съображения? Ами, вероятно, основното, което казва... Той смята, че сме крадливи. Да си го кажем откровено. Първо да кажем, че нас никой не ни е канил там. Да, първо това. Първо това да кажем. Второ да кажем, че когато Ангела Меркел беше в София, имаше такъв въпрос. Тя не отговори, тя каза, че евентуално може би. Основната забележка към България, разбира се, са ниските доходи. Тъй като доходите у нас са с пъти по-ниски наистина и от най-бедните страни, които са въвели еврото. Това е основателно притеснение за страните като Германия, че те ще трябва да се занимават с още нещо като Гърция. Разбира се, в много по-малък размер като
от гръцката економика и от гръцките проблеми, но все пак те не вярват много на нашата способност да бъдем адекватни в тази зона. Аз да ви кажа честно, бях в началото на приемането на еврото в 4 държави, които го въведоха. Най-фрапиращо беше в Италия, където общо взето старата им валута, лиретата, 1000 лирети бяха една марка. Когато се смени еврото, просто върху етикетите в заведенията и къде ли не, залепиха е върху нуличките на 1000 лирети, т.е. това, което беше примерно 10 марки, да го кажем, в равностойност, стана 10 евро. Същото стана и с хотелите, същото стана с дрехите, с обувките, просто... Между другото, не трябва ли, както в някои страни, да има няколко известно време успоредни ценоразписи? Някъде остават... Да ви кажа, в Испания още могат да се видят. Да. В Испания още могат две да се видят. Две цени още, старата и новата. Да, въпреки, че са минали вече 16 години, в Испания още на някои места, в някои магазини, може да видите в песети. Да. Но защото хората не могат да се адаптират бързо, да, не, да се оправят, то тогава ще лъснат разликите, нали, да. Разбирате? Да. Но имайте предвид, че там хората при много по-високи доходи посрещнаха приемането на еврото, и понеже ми се случи да посрещна новата година с италианци, един ни обясняваше, казва, аз бях, се чувствах много така заможен човек с моите 4 милиона лирети, 4000 марки. Вика, станаха 2000 евро и от тогава не са мърдали. Това са 16 години все пак. А цените за това време продължават да растат. Да, господин Никола, вие сте един от най-яростните противници на това, защото твърдите, че когато е дошло еврото в Германия, ви е заварило, така да се каже, с доста лоши впечатления сте останали. Кажете ги. Значи, вие искате да отидете там, откъдето аз идвам. Така. Аз съм жив участник на въвеждането на еврото в Германия. И там обещаваха спокойно, че хората се оплачиха, ви ще направите една марка, после едно евро, ма те са две марки, двойно. Не, няма. Направиха специални комисии да контролират, ако някой дигне цената, ще да го наказват. Глупости! Изступаха една като бръжнани чували, значи 100 марки и една такава количка, говоря. 100 марки, който е бил Германия, знае. Говорите за мола, да. Да, след това, като една година след еврото, на дъното на количката. Ако това не е така, да се казвам Хасан. Добре, Никола, вие с метър мерите цената на количката. Ама няма, това най-очебино. И на количка така пълна за 100 марки. За 100 марки също. Между другото, на дъното на Петър количка. Андронов, един специалист, така Андронов, да не му сбъркам името, каза, че това ще е да зависи от съвестта на производители и търговци. А те са на толкова съвестни. Тия завишавания на цените до еди колко си, до еди колко си. Да. Така беше и Германия. Ще има, тоест честните германци не бяха толкова. Ще има не знам колко контрола, глупостите след една година ги изтърваха, всички взеха да дигат цените. Да, ма там, както каза господин Ангелов, там доходите добри, хората ги позабравиха малко тия далавери. Те са материално много по-добри. Добре, господин Костов, на аз как ви се стори, като въведоха там във Франция, па беше, франка беше много нестабилен по едно време. Той към колко? Едно към 5 ли го залави? Към 6, да. И как така премина? Плавно ли премина? Сигурно, че търговците спечелиха най-вече от, да, от разликите. От въвеждането, да, на еврото. Всички го казват, така че... Ама французите и те много-много не реагираха. Аз доколкото знам, там даже те са доволни, защото пък там много бързо спадаше, много се движеше, почти като лиретата. Франка беше много нестабилен. Еврото създаде някаква стабилност. А ние тук сме стабилни, защото валутният борд така ни стабилизира, че ние не можем да мръднем ни наляво, ни надясно. И сега нашия пример, на който аз много вярвам, каза, че всичко зависело от политиците. Ако политиците си били на място, нямало да стане като в Гърция и ще да стане така. Значи на политиците трябва да разсъждаваме. Значи ако немците не могат да разчитат на техните, и Блумбърг го казва, американски, най-авторитетната бизнес медия в света, щом казва, че в Германия паднал стандарта и не се е вдигнал след това, в момента се очаква да има и инфлация. Какво да очакваме ние от нашите политици? Все пак Германия, каквото и да е, винаги може да разчита на своите политици. Там
Общо взето имат, може би, най-стабилната политическа система до момента. Да, скажете. Аз понеже много редовно гледам немските новини, значи сега казаха така, страшно много бедни хора вече има в Германия, което тогава преди еврото не е имало. Значи, сериозно го говоря, само в Берлин липсват жилища, 3 милиона и 500 хиляди жилища липсали в Берлин. Много чужденци до него. И дойдоха, да. Такава каша в момента, че аз предпочитам да се живея тук в България. Ето откъде тръгва голямото завръщане. България започват да идват корабокрушенци от Западна Европа, така да кажем, нали? И между другото, имаше едно съобщение, страшно много пенсионери се продават апартаменти и къщи там и се изнасят в Испания, Франция, надолу в Италия и тук в България имало вече 600 семейства. Си си купили апартаменти. И много американци идват напоследък. Англичаните бягат, не знам защо, да, американци и идват. Как е да е България? Полша, Чехия, Унгария, всичките тези държави, статските доми са пълни. Така, Борис Ангелов е прав, като каза, че самите европейци много не ни искат в еврозоната. Въобще, даже бихме казали. Защото се сега съмняват в това, че може да се случи гръцкият вариант и после... Гръцкият вариант, да. Номера е, че те дадоха неверни данни пред Европа, да, за техните финансови постижения, де да знам какво. Не съм специалист, но това го помня от години, че... Ма гърците отдавна лъжиха Евросъюза. Ами нашия случай КТБ показва, че ние не сме сред най- така... Те това точно казват. Една друга банка вече трябва, като фалира следващата банка, трябва да го поеме Европейската банка тия разходи. Няма да ги поеме тук в нашия бюджет. Основният конфликт всъщност между нашите и европейските политици е точно по този въпрос. Какво стана с КТБ? Нищо не чуем за Василия. Е, почна делото. Ще ви кажа след малко. Основното е, че те искат преди това да влезем в Европейския банков съюз, което пък ние не искаме, защото от една страна правителството разчита на резерва на БНБ, който не е никак малък. 22 милиарда евро, мисля, че беше последните публикувани от БНБ данни, което е изключително много. Едни пари, които могат да се използват за ако развържем европейския борд, валутния борд. Да. Само, че европейците не искат това. Изобщо цялата в момента драма е, че Германия се противопоставя на доста от предвижданите реформи, защото тя се опасява, че ще трябва отново да финансира всички. Т.е. излишъците, които тя има от търговията си, които създадоха тези проблеми с щатите. Стигна се до там, че Меркел тази седмица каза, че не може да се разчита повече на щатите и Европа сама трябва да се оправя, т.е. Германия да оправя всички останали. Там пък има политическия проблем, че опозицията много се надига. Тя опозицията остана главно в лицето на Алтернатива за Германия. И ако се допусне това, немските данъкоплатци няма да са много щастливи да трябва да хранат още гърла. И това е всъщност и основен проблем при другата тема, която е много важна политически. Насред европредседателството на нас ни казаха, че страни, които нямат върховенство на закона, има проблем с корупцията. Имат проблеми с фондовете. Да, ще няма да могат на практика да разчитат на фондовете, против което ние възразихме и ни се отговори от другата страна, че ние се самообвиняваме в корупция и лошо управление. Нека да кажем, че ние хубаво искаме фондове, но в момента към 2 май 16,10% ни усвояването на средата на петата от 7 години. Това не е никак много. Още по-лошото е, че най-голямата програма, която е 6 милиарда лева, земеделската, е с усвояване 5%. Екологията е с усвояване 6%. При земеделието по-лошото е, че според данните на Министерството на финансите за фискалния резерв, 197 милиона от тея, които са усвоени 317, още не са ни платени. Тоест, ние си ги водим, че ще ни ги платят, но дали това ще стане и кога ще стане. Сиреч, ние наистина не се движим много добре. И същото време, уважаеми гости, да правителството и по-точно управляващият финансов екип, смятайки, че трябва допълнително да ни стимулира да желаем еврото, започна да лансира идеята, че българите настигат по доходи средния европеец. Лека по лека изведнъж станахме, ще го хванеме средния европеец. Други анализатори пък твърдат, че това ще е да стане след 20 на години. И тук започнахме пак едни излишни спорове. Вашето впечатление какво е? Господин Николов, настигаме ли по доходи средния европеец? Никога.
Никога. След 100 години няма да стане. Щом управляващите толкова много искат да вкарат еврото, значи те имат голяма аванта. Ако те, а ни народа... Добре, да, ама, ако сме добре с парите, защо да не влеземе в еврозоната? Ето, няма ще... да се получи. Защо? Защото ни сме много бедни. С какво ще подобри живота на българите влизането в Шенген? Отговорете ми на този въпрос. Ами аз не знам, питам ви вас. Аз не знам, да, питам, с какво питам ще... тези, които искат. Ето, той каза, господин Ангелов, че ще се намалят ликвите по кредитите. До сега те падат... На тя банката, Европейската банка определя... Да, не, тя определя, но при нас са по-високи. Трябва да си признаем. Милиони, милиони има вече по да. Минимума в Германия. На общите народ, населението не е чак всичките да взимат кредитите. Тук кредитите взимат активно бизнес. Активните хора, които нали, имат и бизнес, и имат и нещо. Обикновените хора не взимат кредити. Те нямат пари да пенсиите. Например, вашата пенсия колко пъти е по-високо от тукашната пенсия? Без да казваме колко пъти, като я броите така. 10 пъти. 10 пъти е пенсията. По принцип, банката дава пари на заем на тези, които могат да върнат. Тоест на богатите. Точно така. Защото виждат, че могат да се върнат. Не, дори да не се сравняваме с Германия, с Гърция, ако се сравним, в България максималната пенсия е по-ниска от минималната в Гърция. Въобще не говорим за Испания, където минималната пенсия е 1300 български лева. Минималната пенсия. Да. Нали, за какво сравнение говорим? Ами аз нали се винаги питам. Аз едвам се оправям с моята пенсия тук в Германия, а в България, вие какво правите с вашите 300-400 лева, аз това не знам. Аз едвам свързвам двата края. Да, хората се смеят. Има в Германия. Вие затова вече не се... Вие затова се завъртате тук. Верно, че аз хача малко повече. Добре, имаме зрители, уважаеми зрители. Вие вече може да се включите. Добър ден, заповядайте. Ало. Ало. Да, кажете. Добър ден, господин Солаков, Станимир Гелемачев. Здравейте, господин Гелемачев. Слушам. Винаги вие засягате много интересни теми. Господин Солаков, вижте какво ще ви кажа. На нас не ни е виновна Европа. И ние е виновен никой. В момента ще ви кажа, а ние просто си изгубихме пазарите, които така можехме много да печелим. Ето, вземете районите на Любимец. Това е един район, който е прочут с зеленчуци. Обаче българина винаги иска да печели. Почна да присажда на картуни и на тиквадините. Отдръпнаха се нашите така нали, партньори от Русия и от Европа и така нататък. Това, което ние сами сме си виновни. И на нашето място, когато ние си унищожихме селското стопанство, се намеси Турция със своите зеленчуци, които са жива отрова. Те са с химикали и така нататък. Но, за съжаление, ние сами сме си виновни. И в момента на нашето място, където ние едно време сме учили Европа на градинарство, в момента нашия пазар го зае Република Турция. Да се сърдиме на себе си. Добре, господин Гелемачев. Между другото, господин Николов, вие също се занимавахте по едно време с... Верно ли е това, че съдите дини върху кратуни и така нататък? Как? Дини върху кратуни се съдели. Не знам каква е тази техника. За какво? За по-бързо? Да, дини върху кратуни, да. Върху по-бързо тикви. Да. Пресаждат ги и стават големи. Значи лъжите потребителите. Абе, тук вчера четох един шеф на тези на производителите на овцевътството и козевътството и той разказа им потресаващи работи. Ние си мислиме, че всичките тия продукти, поне тези, които ядеме, тук са наши. Нали, напоследък има скандал, че в магазините, в веригите, тия пазарните вериги, влизало от запад страхотни буклуци, нали, там от всякакви храни. Чакайте за момент. Но се оказва, че ние също участваме активно в тази далавера. Взимаме, примерно, агнета от Румъния, тук ги колеме, удряме печат, че са български. Взимаме мляко от Румъния и тук правиме сирене и го представяме за българско. Е, такива ни мушики. Защо така, господин Ангел? Защо така? И той е прав, Гелемач. Самоубиваме се като търговци. А в същото време нашето сирене, нашето истинско сирене, кашкавал, седяло, залежавало и само някои мошеници, които изнасяли ментета за Америка по 2 долара килото, те успявали да продават. Това е много странно. Ето, виждате ли, ние разчитаме на съвестта на българските търговци. Да. Нали си представяте какво би станало, ако им се даде възможност да закръглят? Значи, всичко... те първо троват и американците. Те представяте ли си,
менте неко палмово масло, правят сирене, аз не го и знам какво е това палмово масло, но с това било най-ефтино. Това правим всичко. По повод на двойните стандарти за храните, да. Точно в деня след като излезе официалния доклад на Министерството на земеделието на Агенцията по храните, имах възможност да питам шефа на, да не казвам името, на един от най-големите, може би най-големия хранителен концерн в Европа и в света, който работи и в България. Да. Как ще го коментира? Той казва ми разликата в стандартите заради разликата в вкусовете. А, така. Те почнаха да не излизат с номер, защото ние имаме особен вкус тук, българите. Затова за нас правени по-постни, по-малко шоколад, по-малко мляко, Макрон човек, абсолютно така. Така, господин Николов, защо добрите европейци ни лъжат в храните според вас? Ами, аз както гледам така нещата... На времето, като кажеш германско масло, викахме, о, най-хубавото, а сега не е така. Защо така? Абе, виж кога, няма вече билетички. И в Германия няма билетички. Да всички правят чакване. Абе, как е? Тук направиха проверки. Не. Как? Ама, може един фабрикант да произвежда след за... Абе, контрол, може, за България може. След такъв контрол в Германия, да хванат месо 20 години стояло в някои военни хладилници и да го продават в Германия, и то не един път. Колко пъти се ги хващат фалшиво масло? Е, господин Костов твърди, че... Всичко се следи от санитарните власти, има комисии. Ама има и тарикати, които научиха, че у нас става работа, може се заобикаля. Навънка също има мошеници. Това е, ако изпълняваш законите. Не е така. Производителите си признават и се доказа от държавата, че го има това. Дивите крави. Дивите крави от Англия, дето бяха болни. С обиколка ги вкараха. Лудите крави, да. Лудите крави. И ги фанаха. Ама колко месо се изяде германците, представи ми, никога не знам. Значи и там става. Това са подивяли да си. По-скандалното всъщност изследването беше не само, че има двойни стандарти, там процента беше, мисля, че 26 или 24% от храните, които са изследвани, но че 42% от храните са по-скъпи в България, отколкото в страната, откъдето се внасят. Което, нали, примерно, ако нещо е произведено в Германия и тук е по-скъпо, при разликата в стандарта наистина е чудовищно. Особено ако още ще се вдига, нали, както се очертава тенденция. Абе, аз вярвам, пак казвам на министър-председателя. Той стана много гневен и казва, тук ни лъжат европейците. Значи, щом той твърди, аз как да не повярвам. Той твърди, да. Въпросът е, след като това се говори от 2010 година, какво защо е направила държавата. Защо не правят нищо, да. Защото по европейските регламенти, не по други, и тук господин е абсолютно прав, един продукт би трябвало да се контролира във всяка държава и във всички държави той да има абсолютно една и съща рецепта. Ама там сигурно се контролира във Франция, ама тук... Ами нали продуктите, които са френски, значи там са контролирани. Ама да, ама тук като додат, дали са същите? Тук търговец, ако прибави мас, например, в маслото, де да знае... Вие знаете ли, господин Костов, знае, че тук не се контролира. Сещам се, че на времето имах един колега, Васил Василев, който беше кореспондент на телевизията. По едно време той започва да произвежда българско сирене във Франция. Закара там наши специалисти, започнаха те, обаче там не се получаваше. Значи всичките най-хубавите неща взимаха от французите, но явно с глобката на сиренето не се получаваше. Еми както и киселото мляко. Само България да. Става такова. Значи това има значение. В Гърция е по-добро и къде ли не, че и в Албания. Добре, има ли български стоки във Франция? Има, разбира се. Има, а качеството и какво е? Последния път ходих в един сръбски магазин, да. Който е до Париж. Представете ли си кой ги продава? Иначе в големите вериги, като Ошан, например, да, и да. Други фирми, има турски стоки, лютеница, царски чушки. Ма турски. Всичкото турски. Или турски, или гръцки. Но хубаво опаковани в бурканчета. Ма всичките, да, вижте ли как отият парите. Киселото мляко на повечето места, сега и в Канада гледах, съм гледал и в Испания, къде ли не, си известно като гръцко. Гръцки йогурт. Го нарека, то е гръцката йогурт. Да. Еми, аз като всъщност се прави българската йогурт. Йогурт, да, като се майтапа с приятели французи, викам аз само кисело млеко да. С български вкус. И те се смеят. Ама не, обичат знаете, много България. Не, знаете ли, че преди 10 ноември, да. Когато отидох за пръв път Турция, това беше преди много години, 70 коя година беше, а ние тук, нали, си смятаме, че ние сме царете на киселото мляко.
Отиваме там и почваме да ядем едно мляко, точно това, както ние сме го мечтали, особено овчето, дето не, няма вода в него, дето те... Ма то всичкото е напомпано. Нали? Сам в Гърция го имате фабрично произведено такова. И страшно вкусно в момента, в като го отвориш. Нали? Много да, е вкусно. След няколко такова става вече буклук, защото явно го помпат с някакви консерванти, защото иначе както ще се запази. Но вкуса му го докарват точно. Между другото, не знам дали знаете, вкуса е като на малко прекипяло прясно мляко. Киселото да мирише на малко прекипяло прясно мляко, тогава вече се говори за истинско. Па щом японците го правят по-добре от нас и китайците напоследък, представете ли си, а ние не успяваме дори марките да запазим. Онзи ден стана въпрос, че от толкова 200 марки, които сме се опитали да защитиме на европейските пазари, само суджука горноряковски е, някакво еленско филе и още нещо. Нито сиренето, нито киселото мляко, нито не са мръднали тук чиновниците да защитават нашите марки. И ще ги загубим, защото вече, както казвате, там не са известни. Аз като съм Германия, да, купувам само турците, знам, че какво вземам. Да. А в големите велики единственото нещо, което съм видял, е българско сирене в пакетчета. А помните ли на времето имаше едни зелени, как се казваха, кутии, такива, да, тенекиени. Да. Тенекии се наричаха, да, с куба, с овцата, да. С овчето. Да, то си беше буца, истинско сирене, да. Имаше един Сергиев в Берлин, който изнасяше в Германия. Това сега изчезна, това го няма и тук вече. Страхотно сирене. Добре, такова добре. Време. Е, това е положението, да, ще има да си спомняме за тия неща. Вчера даже някой каза, че преди Лувъра да получи тези хубави пирамиди там, които го венчаха. Точно преди много години тези пирамиди израснаха в Токио, където ние участвахме в Експо, бяхме сензацията с тия пирамиди, които после ущяхме да ги пренасаме в Ловеч, край София и накрая изчезнаха и се разпаднаха, а хората като архитектурно постижение, ние сме първите, които направихме тия внушителни пирамиди, а сега ги взеха Лувъра. Дори не мога да се кажа, че са наши. Ето е японски архитект. А, така, и те от нас го видяха. По този повод гледах неотдавна и не знам какво се случва с нашия космически апарат, с който летя първия ни космонавт. Нали? Друга държава с двама космонавти би пазила, би направила музей, нали? Би се гордяла с това, че... Абе и тия пирамидите ги бяха приготвили за музей. Те бяха хубави пирамиди с специални плочи. А въпросния, там, въпросния апарат, не помна дали в Ловеч или къде устрял да го пазят, сложили, път да, те няма ли пари да го накрая, да го пазят. Накрая, да. Ние таки не умеем да... Уважение към значи себе. Лоши търговци сме българи. Не само лоши търговци, ние сме... Как турците могат да продават насекъде по цяла Европа, а България не могат да продават. И същото и с туризма, и с всичко. Трябва да се направи някакъв... Добре, имаме зрители. Ало, добър ден, заповядайте. Ало. Добър ден, на линия ли съм? Да, слушам ви, говорете малко по-високо, слушам ви. Ами, значи, по повод на космическия апарат, за който да говорите, значи, намира се в музея на авиацията в село Крумово, съвсем близо е до Пловдив. Така че там има цял раздел за... Да, даже водят ученици там и го показват. А да, дали много хора минават така, през Крумово? Съветвам вашите гости да си направят труда, нали? Абе, той е хубаво, че го има, ама ето... Щом не знаеме, че го има най-то. Това трябва да е в центъра на София. Защо е в село Крумово, където дори летището да се каже, че работи е много смешно, защото помним, беше кацнал един самолет и се оказа, че летището не работи, даже лампите изгасени. Така че да не си говорим глупости, защото това са пълни глупости. Добър ден, заповядайте, ало! И тотално неуважение в село Крумово. Да, да, слушам ви. Искам да ви обясня. Да. Имаше едно, се казваше, сиво искърско говедо. То беше селекция между бразилски бик и индийска юница. Т.е. след 20 годишна дългогодишна селекция, тя беше произведена в България, която даваше най-много тази крава, даваше най-много мляко в цяла Европа. Сиво искърско говедо, така ли се наричаш? Да. Ало! Ало! Така ли се наричаше сиво искърско говедо? Да, така се казва, че си войсърско говедо. С дългогодишна селекция се получи такова говедо, което може да произвежда такива крави, които дават най-много мляко в цяла Европа. Господин Станчов, да не би ядреното куфърче да е до вас. Чувам някакви звуци. И аз чувам обаче вашата колежка, която среща срещу вас,
Те ми правите един гилти, аз съм сигурен. Но между другото да ви кажа за ядреното куфърче, много се смях, когато казахте на господин Деянов за него. Тъй като вие сте човек, който е много знаен, така би трябвало да знае, че това не е ядреното куфърче, а охраната носа е едни такива автомати, които са готови да защитават нападнатото лице, не е ядреното куфърче, да знаете. Да, само да ви пис да кажа нещо друго, което вие не сте забелязали евентуално. Да. Знаете ли главнокомандващият министър на отбраната Шайбу с какъв поздрав поздравяваше всичките полкове? Не. Здравствуйте, товарищи. Така. Здравейте, другари. А после отиде при другари Путин и каза, товарищ Путин. А той му отговори, товарищ Шайбу. Всъщност всичко това се говори на другари. Това аз го въведох всъщност в България. От колко време преди аз въведох даже в парламента, вече започна да говорят на другари. А значи руснаците вече осъзнаха своята грешка, че са направили тази грешка, която китайците... Добре, вие за куфърчето почнахме, вие почнахте да се хвалите. Ето, показвам ви, че някои работи не ги знаете. Ама и вие не ги знаете. Е, товарищи, знам, че е другари. Това, разбира се, не е верно, защото то само си имате... Да другари, това изобщо да не е верно, те си имат военен етикет. Да, слушам ви. Момент. Може ли да кажа? Да. Това в момента вие ми приличате тримата, като освен, че сте се събрали уния четримата в бирарията Бюргер Бри и Хелер. Бирарията, от която Хитлер започна... Бирарията на Хитлер, да. Да. Там започна бирения пуч. Занимава вие да сте решили да правите някакъв пуч с тези ваши приказки, които ги говорите. Добре, вие сега кого защитавате? Правителството? Другаря Путин? Не мога да ви разбера, вие сте много сложна личност. Чакайте сега, вие говорите против Бойко Борисов. Напротив, аз три пъти казах, че този човек говори истината. Вие не слушате добре. Само ще ви кажа, мацата на българския кораб пращяха, платната се късаха, а другарят Борисов трябваше здраво да държи руля, водейки кораба. Какво ви става на вас? Вие отскоро почнахте да говорите хубави работи за правителството. Ами чакайте сега, аз съм фен на Бойко Борисов, ако не знаете. Не знам, до вчера бяхте на Сталин, сега на Бойко Борисов. Значи има ли нещо общо между двамата? Ама честно, не мога да ви отговоря. Аз казвам черно, вие казвате бяло и после обратно. Аз казвам, че бяло е, вие черно. Както и да е. Но искам да кажа, че Бойко Борисов го уважавам, защото той следва много от съветите, които бе получил от другаря Тодор Живков. И до днес те го спасяват тези неща, които съветите другаря Тодор Живков му дал. Добре, щом го уважавате, благодаря ви и ние го уважаваме. Може ли само да кажа? Да, кажете. България да. Е нация от гени, тя затова е в толкова цветущо положение, но ама нека що, да кажа... Тома Станчов, Захари Станчов него, стана понеже са видели бойкови, значи руснаците... отиваме на добре. Да, да. Какво лошо има? Понеже... Татва, като дошли смята... двама опоненти, които са против това, че при нас... Да си върне е... миналия апарат и да, да види, че същото обращение, да си върне и преди 10 години, да види, че просто им е военен етикет на руснаците. Ма не, товарищи... А в България, нали, си казват другари в БСП, дали сериозно или на майтап, но те и сериозно си го казват от не, руснаците отдавна си казват господа. Но товарищи го казват само в такива ритуални, е така, да, ритуални. Да. Но вече не запазен се говори на товарищ Путин, като излезе той на официални така, но както и да е, какво ще спориме с Станчо? Добър ден, заповядайте, ало! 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 Господин Солаков, вие ли сте? Аз съм, слушам ви, кажете. Кажете на вашия приятел, зато говори преди малко. Да. Сивото искърско говедо, защото аз съм зооинженер по професия, току-що влезах. Така? Дух е местна порода, то не дава най-много мляко, но дава мляко с масленост на овца. Такова е и родопското местно говедо. Така е, госпожо. Правилно. А обаче той Станчов се прави на многознайник и сега иска да ни отваря и за говедата. Единствено има в Англия едно такова също дребно говедо от един остров. Чакайте, че навънка ме нагря слънцето. Нищо. което е с висока масленост. Ага. А според вас какво говедо трябва да развиваме тук, освен политическите говеда? Какво тук ще бъде най-ефективно, за да дръпне напред нашето земеделие? Нашето земеделие имаме
едно говедо, което е смес между австрийско и българско, кафяво говедо. Да. Кафяво софийско. Дава много мляко, обаче с ниска мазден. Благодаря, госпожо. Виж какво нещо, хората от улицата не се обаждат, рискуват да слънчасат, но да вземат връзка с нашето предаване. Господа, въпроса за говедата, майче ги уточнихме. За съжаление не е така с хората. Пълни са психиатрите с хора, се оказаха. Господин Ангелов, защо полудяха хората? Ето, гледаме сега, днеска сестрите протестират. Медицинските сестри искат страхотни заплати. Три средни заплати не, за стартови. Те искат три минимални. Минимални, прощавайте. Което не е малко, това са 1500. Не е малко, но дори да им се даде, което едва ли ще стане, въпросните 760 евро ще бъдат нямат и една трета от заплатата, която би получавала една сестра в Италия. Не говорим така за Франция, за Германия, за Англия. Така че абсолютно справедливо протестират. Между другото, едно хубаво нещо. Да кажем, Столичната община прие програма и ще дава стипендии за обучение на сестри, които ще бъдат длъжни, не помня, 3 или 5 години да работят след това в софийските болници при 900 лева, което на фона на сегашните, мисля, че около 5-600 лева взимат сестрите, също е доста добра заплата. Дано да направят и на останалите сестри в България, като на софийските сестри. Средната възраст на сестрите, медсестрите у нас е 52 години. Вие представете, това е средната. Така и лекарите са така. Повечето пенсионна са отгоре, а всички млади бягат навънка, защото там от стартовата заплата е три пъти по-голяма от тук. Не, стартовата е много по-голяма. Сега при 300 евро, да, там почват на 2500 евро. Да, кажете вашето впечатление. Не само парите, не само заплатата. Ви знаете, аз имам 28 годишна дъщеря, хотел ме да след завършила. Да. Моя син е на 24 години, още една година има да следва инженер. И искам да ги докарам тук, папа, в тази скапа на държава няма никой да се върне. Ама чакайте, бе, вие не сте я възпитали добре. Аха. Държавата е напред, расте. Ето тук ви даваме хиляди примери. Господин Станчо даже му е доволен от държавата. Но кажете, медицинското обслужване, доколкото знам, при вас е по-тежко. Иначе по-обхватно, смисъл, поемат ви много от разходите, дори лекарствата, обаче се чака много за по-специални прегледи. Ама това е една тежка, хуманна професия. Така? Сестринството. Не, хубаво, се чака, нали? Те нощно време работят. Не, говориме не за джипитата, говориме за специалистите. За сестрите говориме, нали? Да, за сестрите медицински първо, сестри. Да. Те дават дежурство, нощно време, денем, трябва да са винаги послуга това, на, да, на пациента. Да. Има капризни хора, има възрастни, има много болни, има всекакви. Така че тежка професия, искат навсекъде. Искат. И във Франция искат медицинските работници повишение. Да, господин Николов. Аз имам немска застраховка и като имам проблеми от тях Германия. Колко тежки операции си направих, нито един въпрос не са се опънали да ми платят по 10 хиляди за колената, 10 хиляди за кълбока, 10 хиляди за простата и още колко неща. Има пращат на рехабилитация след операцията. Не съм имал никакви проблеми да ме поемат разноски. Да, но един път годината ви приемат. Не мога да ходите всеки ден, нали така? Там се записваш, чакаш. Така е, не може така, както е, не ето, както и ние можем днеска звънваш и заминаваш. Не, как всеки ден ще ходиш? При нас може. Оперират и край, после отидаш достъпа, на достъпа. Отидаш на контролен преглед, 3-6 месеца. Не те карат да чакаш много тук. Например, за операция по-такава не се чака. Кажете. Тревожното е, че всички политици декларираха в края на миналата година, дават се половин милиард повече за здравеопазване. На този фон сестрите получават на практика минимални заплати. На този фон имахме пореден случай на жена, която почина в болница, понеже не трябва да доплати някакви чудовищни на фона на българския стандарт пари. На този фон от вчера имаме история, изписват върховен съдия в така терминално състояние, нали, предсмъртно. Го изписват от болницата, защото по-добре щял да се чувства вкъщи. На мене това се случи с дядо ми, нали, например. Сука, че в болница, която има чисто нова техника, не бяха забелязали, че той в болницата е получил инфаркт и инсулт. Просто не бяха забелязали и човека така си отиде на следващия ден. Как става това? Половин милиард са страшно много пари.
колкото и да са сестрите в България, с половин милиард повече за здравеопазване, те би трябвало да получават нормални заплати. Колкото и да са болниците в България, Ловешката болница, която и вчера и днеска протестира абсолютно основателно, я закриват в Врачанската, за да не я закрият изцяло, всеки месец закрият по някое отделение, сега този месец закриха детското отделение. Аз не знам как един финансов или здравен министър могат да спят спокойно при това положение. Защото Ловешката болница не лекува само Ловеч, тя лекува цял регион. В този регион живеят десетки хиляди хора. Не всички имат възможност да дойдат до София. А както се оказва и в София да дойдат, може да си умрат в болницата, защото нямат пари. Ясно. Да си... Добър ден, заповядайте, ало! Това е чудовищно, просто. Ало, заповядайте! И добър ден на всички честни български граждани. Да, слушам ви. Значи, напоследък тук се забелязва тенденцията на тези стачкуващи, протестиращи, които трябваше да стачкуват. Само преди 3 години беше на власт Орешарски. Ама това са пълни глупости, извинявайте. Господине, с некенто яке. Господине, преди 3 години беше на власт Орешарски. И? Вие доведяхте да стачкуват надзиратели. Вие доведяхте да стачкуват съдебни охранители. Имаше стачки всеки ден при Орешарски. Аз доколкото помня, беше преди 4 години. Ами стачка, господин Орешарски го свалиха с стачки, ако си спомняте. Ами да, разбира се. Плюс това са минали 4 години, извинете. Имам предвид тенденцията, защото вие да видяхте по времето на Орешарски да стачкуват надзиратели. Добре, ма какво искате стачкува да кажете? Не ви разбирам, че при Орешарски са били по-добре ли? Не, искам да кажа, че има тенденция на стачкуване, защото тези хора, които трябваше да стачкуват по времето на Орешарски, сега днес искат пари. Ама това се... Извинявайте, обаче, за 4 години, които са минали, няма момент, няма два. За 4 години, които са минали, какво се промени? В здравната система. Вие доволен ли сте от здравната система? Доволен ли сте от това, че поради променената от новия министър счетоводител наредба, хората умират, защото не могат да си доплатят лечението? Нека да ви отговоря. Да? Тези лекари са се там от антилекар, така че нищо няма да се промени. Ама не са лекарите проблема на системата. Проблема на системата е управлението на системата. Защото не може да има половин милиард, 500 милиона повече. Разделете го на населението на България и ще получите, че това са там колко се пада, 800 лева повече на човек от населението са дадени тази година и хората умират в болниците. Ако сте гледали тия лекари от памти века, за сте забелязали, че все по-скъпи коли карат. Ами карат, защото са си там и какво? И какво? При тях отиват все по-големите пари, а здравеопазването не се развива. Ма не отиват в лекарите, отиват в тези, които управляват системата. Защото всички там са комунисти и крадат. Това ви е на вас проблеме. Що не си казахте от началото? Какви комунисти са като ГЕРБ управляват държавата? Това много е лесно. Ти си комунист, аз си фашист. Постоянно чета и постоянно слушам частните болници и клиники растат и цъфтат, а държавните фалират. Защо фалират? Значи системата е лъжива. Естествено, т.е. не се управлява добре. Тя, ако е комунистическа, точно обратното ще бъде. Голям антикомунист управляваше, Москов 2 години управляваше. Търгуваш за здравето на хората. Вие забелязвате ли тук, влязоха с агресия няколко турски болници и те взеха основния пай. Токуда, Аджабадем там, други, те изобщо даже вече ще говорим след малко там за спасителните операции. Токуда взима от Бразилия някакъв български гражданин болен, пренася го до Истанбул, оттам с линейка и всичко това с парите на България, защото не ги плаща Токуда, ами ги плащат тук бодалите, които са събрали парите за тази операция. Въпросът е в управлението, защото не е луд, който яде баницата, който му я дава. Държавата защо поощрява частната болница да го направи този? Затова казвам, не е луд, който яде баницата, който му я дава. Защо Пирогов не докарах тази болна от Бразилия? Второ, нека да кажем, че това е една система, която действа така, ако щете и с лотарите, че е тема от седмицата. Да. Нали? Защо ние унищожаваме държавното тото в полза на частното тото, когато държавното тото храни спорта? Значи, ние се оплакваме, че спорта ни не е това, което беше. В същото време държавата умишлено
умишлено, да, умишлено прави така, че, че спорта да получава по-малко финансиране. Еми, това е доста странно. Билетчета, да. Защото това е част от здравето на нацията. Ако има, ако има спорт, народното здраве, както нали, се е казвало още от царско време това министерство, ще бъде много по-добре. Колкото повече хора спортуват, толкова по-малко хора ще боледуват. Нали? Добре, имаме зрител. Добър ден, заповядайте. Ало. Ало? Да. Господин Слаков. Аз съм. Remote access not allowed. Да? Те гости, които са, нали, живели в Франция и в Германия, да коментират дали там може да ги провери полицай и са се стекли документи. Да, как това е интересен вариант. Ще ги питам. Благодаря. Господа, не знам дали чухте. Тук е един така куриозен случай. Имаше полицай и се опитва да глобят наш шофьор. Той им иска документите, се оказва, че документите са инвалидни до преди една година. Тоест стикера не са го сменили. После се оказва, че забравили да си сменят стикера. Ама това са, да кажем, куриозни случаи. Въпросът е друг, че министърът на вътрешните работи сега дезавуира случая. Казва, бе, големи яйца, там ние сме казали, но имаме една такава наредба да, да важат тия с старите стикери до още една година. Ама за този гражданин не е длъжен да знае. Той направо зададе въпроса, вие полицай ли сте или не сте? Документа ви са с изтекал срок, разбирате ли? Самия полицай не знаеше, че му е изтекал, дори беше шашнат. Вижте, това сме ние. Искаш ли нещо? И аз тук трябва да попитам господин Цветанов, който беше по издаването на документите спец тук. Помните ли? Беше страшна епопея. Обвиняваше Сименс, че се забави. Голяма епопея беше. Това сега, сега като са ги произвели тия, що не ги залепат? Нещо весело. Да, да, кажете. Спираме полицай, документи. Да. Давам документите. Шофьорска книжка давам и казвам, о, вика, ти си от 2003 година, ако нямаш книжка. Бе, как да нямаме? Това е оригинална немска книжка. Завинаги вържи. Не, не, вика. Изтекла на 2003, ще глобят 300 лева. И после вика, айде, вика, заради бялата. А каква изтекла ли беше? Ще ме глобява, а книжката ми вържи. А защо той смята, че изтекла? Той не може да чете, пише там. Издадена на 2003. Еми, той не е длъжен да чете. Той вика, вика, изтекла. Той не е длъжен да чете. Аз спомням, пък едни полицаи ме спряха и аз им дадох турска книжка, която не беше шофьорска, а беше за собственост на колата. Той гледа, гледа и каза, какво е това, ми викам книжка. И той по едно време се обърне и каза, абе Симо, зарежи го това, виж там на завоя един друг да го глобиме. Тоест мене ме оставиха, защото не вижда, че няма как да ме глобят. За да отговорим на господина на, да, въпроса, кажете. Аз ако лично бях на, да, местото на този гражданин, ще подам писмена молба с препоръчено писмо, всичко това направено на ксерос и отива по-нагоре и ги, да, да, ама ето как го омалуважи. Министъра каза, е, много важно. Ама тук администрацията е много такова. Министъра, що му каза, че не е много. Като министър, какво? Нали сме в демокрация, мога да говорим. Ще се издам, ще дадо да ме арестуват. Имам стара книжка, която като вземах 2003-та, новата, печати, унгютих, унгютих, унгютих и винаги само не я подавам и никой не ме попита. Абе, вие печати сте стар фалшификатор, не разкривайте повече тайни, ще вземат и нас да ни тук приберат. Добър ден, заповядайте, ало. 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 Няма ви. Уважаеми зрители, връзката е пряка и когато ми чуете гласа, говорите. Така. Дайте амонем. Ало, да. Ало. Слушам ви, кажете. А, господин Слаков. Да. Обажа се Стоян Цветков от Симеонов град. Кажете, господин Цветков, слушам ви. Искам да задам въпроса. Моята внучка Амелия Янакева Бояджиева работи в КЦВ Пловдив. Получава 700 лева заплата. А пък като я удържате, удържате, може би по 600 лева. Правилно ли това? Не мога да ви кажа, какво работи там? А работи икономист. Икономист, да вършиш висше образование, икономист. Ясно, разбрах, ще питам тук. Ето, хората разсъждават последния начин. Аз съм висшист, би трябвало да взимам пари като за висшист. Някак си автоматично се прехвърля ранга в образованието към заплатите. Обаче играта не е така, господин Ангел. Просто хората се дразнят, защото се обявяват числа за средната заплата, които са далеч от реалността. Така е. След като синдикатите извадиха статистика, според която над 80% от българите не получават
средната заплата, която е феноменалните 500 евро. За какво говорим и въобще? Въобще за какво говорим, след като в една от по-бедните страни на общността, като Испания, например, минималната заплата 707 евро, мисля, че беше. Да. Да. И след като водим за богати, групата на богатите, хората с над 5000 лева доходи, всъщност са 2500 евро, което вие знаете, че са едни ниски средни доходи в една европейска държава. В тая група в България влизат само 33 000 души или половин процент от населението. Така че добре, това е което. Добре, имаме зрители. Добър ден, заповядайте. Добър ден, господин Сулаков. Добър ден и на вашите гости. И да. От София. Ами аз искам да кажа по повод една година от правителството на господин Борисов. Той си избра една медия в Нова телевизия, без да бъдат допуснати много журналисти, да му задават много въпроси. И просто това е някакъв пиар си направи там. И другото, което искам да кажа, за еврозоната. Тук всички десни политици ни искат да ни вкарат в еврозоната. Обаче те не говорят за доходите на българските граждани. Аз искам да попитам вашите гости. Има ли с такива минимални пенсии от 100 евро пенсия, да, нали, като обърнем 200 лева минимална пенсия, 100 евро и минимална работна заплата от 510, това са 250 евро. Има ли в еврозоната такива държави с такива ниски доходи? Първо трябва да ни качат, да станат средноевропейски доходи да взимаме и тогава да ни вкарат в еврозоната. А те въобще за доходите не говорят нищо. И другото, което искам да кажа, където Бойко Борисов се схвали с външния дълг, че бил намалял. Ама от 2009, когато той има на власт, процентите са 12,5, а сега е 24,5 външния дълг. За какво намаление говори той? Моля да... Да, добре, това няма защо да ви питам. Естествено, че няма толкова ниски нито пенсии, нито заплати в еврозоната. Безсмислено е да разсъждаваме на тази тема, но дали първо трябва да се дигнат доходите и тогава да влеземе. Той е фактически, аз тук казахме в началото, че в Европа не ни искат с тия доходи. Те искат да станеме по-богати, за да влеземе. Не напразно казват, че в чакалната ще стоиме десетина години. Това е, дето се казва, малко излишно и да говориме, но по принцип разговора за еврото е само за да покажем стила на управляващите и начина по която се води нацията напред. Защото, нали, от надежда към надежда. Сега последната надежда е, че като станеме с еврото, ще станеме милионери всичките. И тук е грешката, защото ние си спомняме, като Иван Костов смени трите нули, помните спестяванията как изчезнаха на хората тогава. Защо тогава не се запази паритета тогава? Нали, помните? 1000 лева станаха 1 лев, и помня на майка ми парите, които горе-долу си беше спастрила тя за така за черни дни, станаха колкото да й купиме едно там, какво беше телевизорче. За това става въпрос, за тези резки промени, които се очакват. За съжаление, никой не вярва, че някой ще ги удържи. Добър ден, заповядайте. Добър ден. Кажете, докторе. Господин Солаков. Да. И вашите гости. Винаги ме удивявало как някои псевдоекономисти, лаици, сравняват доходите в България с доходите в чужбина. Тая релация не е толкова проста. Тя е многофакторна. Сравнява се дохода през цените, през банковите услуги и през ред други параметри. И аз бих помолил господин Ангелов да си запише една формулка. Проста работа. Примерно, какво количество, примерно сирене или мортадела или там каквото си намерите, може да се купи в България и примерно в Италия с едномесечния депозит от минималната заплата, примерно в Булбанк или Уникредит. Та банка и в Италия, и в България.
И като се навържат тия всичките фактори в една формула, тогава да се каже, ние сме по-бедни от италианците. Ами много сме по-бедни. Сме ясно, то е значи ясно. Министерството на земеделието ви казва... Докажете го това нещо с формула, с данни. Така, а не да викате, ние взимаме 300 евро, уния там взимат 3000. Ама там тия 3000 евро, сърнето не е 20 лева, чакайте сега. А сърнето е примерно 200. Сега, бихте ли слушали, защото така ласкаво се изказвате за мен? Не, само... защото вие обичате да спорите. Ама, вижте сега. Министерството на земеделието по повод на двойните стандарти в храните ви казва, че 42% от изследваните стоки в България са по-скъпи, по-скъпи, отколкото са в страните от Западна Европа, които те са изследвали, като Германия, Австрия и така нататък. Ще ви дам елементарен пример. Ще ви дам елементарен пример с Гърция, където са двойно по- високи, над двойно по-високи. Минималната пенсия е по-висока от максималната. В България, айде така да ви го обясня за вашата възраст. Сега, аз ви да, питам ще друго. Ви кажа, е че миналата седмица... На банката в миналата, Гърция и само в да ви кажа, ако обичате, миналата колко седмица... Колко е депозита? Миналата седмица, да ви кажа, понеже бях в Гърция и да ви кажа, че като почнете от доматите, минете през ягодите, черешите, всичко беше пъти по-ефтино. Да ви кажа също, примерно, да сравним с Испания, ако искате. Като почнете от типа суджук, който и те имат, и свършите до шоколада, извинявайте, че споменавам марка грешка моя, по-ефтино е. По-ефтино. Това е, за съжаление, истината. Но случайно да решите да коментирате и каква е производителността на труда. Е, сега дайте да не задълбочаваме. Производителността на труда, разликата не е толкова голяма, колкото е във възнаграждение. А производителността на труда се определя. Вижте сега, вижте, ръка, само да ви кажа, само да ви кажа... И от техниката, с която, т.е. техническата фотовъоръженост... Само да ви кажа, че от 18 години ми се налага да осигурявам заплатите на други хора и да им ги плащам. Което не е като да стоя пред телевизора и да се мисля за много умен. Ема да вие кажа, си пишете да вестник, кажа, ами който го четете, може ли да ви а вие кажа? Бихте ли казали кой ви финансира вестника? Разбира се, стои пред вас. Да, вестника се финансира от реклама и от пиар. Значи вие сте зависими от рекламодателя, това е ясно. Ами по принцип рекламодателите... И не можете да го критикувате вашия рекламодател, защото ще изпре рекламата. Нищо подобно, имаме рекламодател, голяма хранителна верига и не съм спрял да казвам това, което мисля. И това, което съм виждал с очите си, защото аз доста пътувам. И да ви кажа честно, за мен не е нормално, примерно в Испания грамажа е с 25% по-голям на шоколада и въпреки това шоколада е значително по-ефтин отколкото в България. За всичко това при положение, съм съгласен, при положение, че в Испания стандартите са високите стандарти, а в България са второто качество. Докторе, отговори ми се толкова конкретно, що се заяждате сега. Каза ви се, че там е по-ефтино, въпреки по-високите заплати и така и по-доброто качество. Пъти какво повече искате? Заплати. Ало! Той па се само изключи. Да, добре. Така стоят нещата. Дайте това анкетата е жалко, на Теодора, ако обичате. Според вас трябва ли да приемаме еврото като наша национална валута? В момента има държави, които приеха изкуствената валута за тяхна валута, Швеция, преди една седмица. Така че, може би, ако гледаме към модата, по-добре е да приемем някакви такива изкуствени пари, вместо фактическите, които трябва да бъдат обезпечени с злато, както си му и реда. А няма ли да обеднее много българския народ, ако приеме еврото, защото всичко ще стане двойно по-скъпо, пък заплатите двойно по-малки? Не е това. Основното е кой ще контролира. Във всяка една работа не е въпроса текущата цена, а контролира нещо. Така че ако в момента имаме банка, която се гарантира със своите основни фондове, тогава ще имаме обещание от някого, че той ще гарантира вместо нас. Да. Значи да разбирам, че вие сте по-скоро за приемане на еврото? Не, обратно. Аз съм за запазване за българската валута, когато винаги е била силна,
винаги е имала покритие с злато и да се върнем към това време, когато реалното покритие ще бъде тежест за дадена валута, ценност за дадена валута. Да приемаме еврото или да не го приемаме? Да го приемеме, ако не се променят цените да станат двойни в България. При това условие, иначе ние сме бедна страна и хората са бедни. А как ще стане по-да обеднеем, ако се приеме еврото или да си е всичко нормално? Ако се приеме еврото и се запазят цените на курса, който е сега на лева, да. Но ако цените станат 1 евро, т.е. 2 лева, нали, сега е левче, после да стане 1 евро, 2 лева, ставаме по-бедни. А някои държави май си запазиха и техната валута и евро на време? Някои да, но ние, не знам, ние сме малко съмнителни. Дали ще го запазиме? Това рискована стъпка ли е за нашата държава да го приемем еврото? Какво да ви кажа? В известна степен е рискована. Стига да се направи разумно. Тогава не. Еврото дали да го приемаме? Сега виж какво да ти кажа. Значи, Господ е застанал на един мост да разгава мозъци. Така е било, Библията така пише. А българите минали под моста. Разбираш каква е работа? И това е отговор на всичко. Да. Ами ти не искаш ли да си получаваш заплата в евро? Аз искам да си я получавам в кюлчета, златни кюлчета, разбираш? Защото това не се променя, разбираш? Това си седи. Там нито се разваля, нито нищо. Само ще обеднем ли много? Ще обеднем. Нема да обеднем, ние сме богати. Ние сме най-богати. Виж колко си така си се нахранил. Не може да кажа, че си беден. Разбираш? Беден си, ако си слаб, някой клющ, такъв да ходи. Нема бедно. Това момиче е бедно, защото е слабо, разбираш? Когато виж, че всички хора погледни, какви газове имат хората. Как става? Да, белели са. Да. Защо са... И вратове, я. Бедни. Не сме бедни. Ние се правиме на бедни. Разбираш, ние сме най-богатата нация. Да. Нямам твърдо мнение. Защото не съм специалист толкова. Не съм политик, за да лъжа. Не съм специалист, за да казваш точно мнението си. Ама чакай сега, какво ще стане с спестяванията на хората? О, не се интересувам от това. Смятам, че няма да повлия сериозно. Света, че няма повлия сериозно. Да. Ами, тие левчета, какво ще ги правим, където сме ги събрали? То ще има силно период, в който трябва да се обменят левовите в евро. Разбира се, винаги има такова нещо. Това нещо се предвижда преди да се приеме някаква реформа. И света, че няма да има проблеми. По-скоро съм за, но не определено. Заминава на еврото, но не чак определено, защото не съм специалист. Иначе извън камерата гласува за вас и пак ще гласува за вас. От една гледна точка може да го приемеме, що всички европейски с българска пара. А от друга гледна точка? Как да ви обясня? Нямам думи. Продължаваме, уважаеми гости. Тук прочетох интересни данни, господин Николов, за нашинци, които отишли в един известен парк в Берлин, извадили 10 одрани овце и започнали да ги пекат на чеверме. Полицията развеселена, извикала пожарната и започнали разправи. Оказало се, че там може, обаче имало специални условия за този вид пикник. Кажете как стоят нещата. Абе, не може, става за заявът предварително, за заявка. Да убиват... доде в парка на свободата някой да пече чеверме, може ли? Едва ли в такъв голям парк, нека на поляна, по-настрани. Да, значи има и места, които може. Има, може, да. Ама по-странични, по-не в центъра, не в национален парк. Обаче ние сме с заявка. Да. Трябва да обявят, че ще има огън, че ще така нататък. Добре, да, има ли квартали на малцинства, които шумат? Тук имаме редовно проблеми с някои наши сънародници, които са по-шумни на сватби, дигат по цели нощи шум, пеят и така нататък, трудно ги удържаме. Там как се решава? Аз мога да дам пример само за Хамбург, защото там съм живял толкова с години. Да. Имаше един там, къде бях с учител, един квартал, само турци. Така. Само, че не са цигани. Не са, бе, аз не говоря за цигани, говоря по принцип.
Има различни националности с различни култури и искат да си празнуват някакви техни неща. Да, те си празнуват байрам, байрам, там тези празници. Но шума става въпрос. Не мога да кажа, че са дигали шум. Добре. Господин Костов, кажете сега. Например, за шума, ако вие имате рожден ден и в събота ще има много гости у вас и ще имате музика и такова, пишете писмо, размножавате го и пускате на всички комшии. Така един вид ще се извинил предварително и това е, никой няма да... Няма да вика полиция да дойде да каже, ама ела ти има шум, край вече. При нас го правим също старите софиянци, когато имат рожденни дни, когато мислят да засилят, минават по съседите и казват... Това е толкова просто. А за шума от джамиите как е регулирано във Франция? Там няма много джами, да има. Се пак има. Даже и в жилищата, който се празнува в къщи, на всички казва, че имам рожден ден, да имат разбиране. И пак има обаче ограничение на часа. Да, защото у нас, както виждате, всеки ден скандали за шума. Имаме проблеми с кметовете. Най-лошото, че кметовете тука в общините не спазват законите и смятат да пускат, тъй като кръчмите, които са в техния регион там, губели пари. Стига се до вашия кмет, господин Рейзи. Николов Рейзи, скочил срещу забраната селските кръчми да работели музиките само до 11 часа вечерка. Тия селски кръчми не работят ли тия на село? Пиянстват ли след 11? И какви са тия къщи, където ще, тази музика ще ги разтревожи? Аз не мисля, че купони станат по салата чак такива до кръчмите. Моето село Равадино няма такива работи. А, така. Е добре, защо Рейзи излиза с този номер само и само за да направим, ето се казва, напукна държавната идея да се ограничат шумовете поради неприятните реакции на туристите, германски и други български, особено на Слънчев бряг, където знаеме войната се води срещу няколко дискотеки и които имат нахалството да вербоват разни като диджей Станчо, който излиза тоя диджей да ни обвинява, че ние, които искаме да спиме на тихо, които сме гости на Слънчев бряг, нямало ме право да спиме, защото той си изкарвал хляба. А хляба се изкарва, господин Ангел, доколкото знам, с нормални децибели. Така. Никой не спира музиката в тия места, а само до 11 иска да бъде извън децибелите, които, нали, тревожат. Но 70-80 децибела се разрешават. Така. Да. Ще дам примери от две страни, Испания и Италия, така, където, както разбрахме от наш зрител, хората живеят много по-бедно, т.е. защото са и много по-тъпи, по-малко работят, да, и изкарват по-малко пари. Нали? Така разбрахме, че ние цъфтим, пък те са много злее. В Италия, например, има специален режим, има определени заведения, които получават срещу там изисквания за шумоизолация и така нататък, възможност да работят, изобщо да работят след 22 или след 23 часа, което предполага и да шумят. Но те са изключително малко и никога не са в най-населените места. Примерно в център на град това е супер изключение. Особено в Милано е супер строг режима за това. В Испания пък миналото лято имаше цяла кампания срещу шума, точно с оглед на туризма. И учените са доказали техните, че шума е втория най-голям убиец след мръсния въздух на хора. Всъщност много повече, отколкото доста болести, които се смятат за най-социално значими заболявания, шума убива много повече. И всички мерки, които са за ограничаване на шума, са добри. Трябва да се измисли някакъв статут, нали, за определени места, за определени зони, може би, за да не пречи и на туризма. Абе, аз тъй като много добре познавам курортите турските и знам тия мощни дискотеки с мощни уредби, особено тези на открито, в Бодрум и де там е най-голямата, те са направени така, Халикарнас, те са направени така сред скалите, че да се убива всякакъв звук или пък там се внимава в даден час с децибелите. Но никой не се оплаква в съседните хотели, че някой го му пречи. Как е в Германия, господин Николов? Аз не знам, аз вече доста отдавна излязах от Германия. Не, хотелите, например, в хотелите, как е? И трябва ли да се спазва някакъв правилник? Аз не съм чул някой да превишава така, че да се дава нужда. Ето сега, господин Костов, не знам дали знаете, но сега един наш депутат ще каже какво е видял на Лазурния бряг. Дайте видеото
на депутата Апостолов. Вие сте депутат от Националния фронт за спасение на България, а също така сте и от Източна България. И сега много кметове от Източна България, включително черноморски кметове, се противопоставят на идеята на Валери Симеонов за ограничаване на шума на обществени места. И той се учудва, защо така се получава, че някои хора негодуват, а би трябвало да се грижат за жителите, за своите съграждани и съселени. Вижте сега, ако ние искаме да развиваме наистина туризъм, който би могъл да носи доходи, туризъм, който да е с висока принадена стойност, ние трябва да приемем някои правила, които да регламентират отношението и съществуването на определени видове туристи на самото Черноморско крайбрежие. За пример мога да ви дам, аз предната седмица се върнах от Франция, където на Лазурния бряг е забранено шум след 10 часа, 22 часа вечерно време, забранено шум с над определени децибели. Това се спазва абсолютно без да има никакви заобикаляния на закона, независимо какви фестивали се провежда. Знаете, че днес се откри и фестивала, на който се връчват наградите, най-високите филмови отличия. Това се спазва. Така че недоумявам защо кметовете се противопоставят на това законодателно решение, което предлага вицепремиера Симеонов. Защото ако ние искаме да обираме каймака на туристическото общество, би следвало да се съобразяваме с изискването на този каймак. Иначе бихме обирали това, което е под него, няма да го наричам със съответното име. Господин Касабов смята, че той така ги нарича мутрите по Черноморието с дискотеки и барове, които печелят по 100 000 лева на вечер, са всъщност истинската опозиция на господин Симеонов. Естествено, вие мисля, че малко занижавате тая цифра, защото по моя информация, когато има съответни партита и други събития, се стига до цифри между 500 до 800 000 лева на вечер. Само таксата да паркираш е 10 лева пред определени дискотеки, такса вход е още 20 лева или ти още пристъпил на прага на съответното заведение си с 30 лева на минус без консумацията. Така че тия обороти от 100 000 лева може би са обороти регистрирани от касовите апарати, но истинските обороти са 4-5 пъти по-високи. Така наречените кметове убийци, както хубаво ги нарекохте тук, са организирали, тя е организиран отпор, мощен отпор. И вижте какво заглавие, защото 24 часа е орган на Движението за права и свободи. Вътре, защото това е закон предлаган от Националния фронт, интифата от Боянския сарай е даден да се атакува закона, защото е от еди къде. Мракобесен закон затваря селски кръчми заради нови изисквания за тишина. Няма нищо ново. Закона си е стария закон, само че ще се контролира по-яко. И не може ти да искаш да дигаш децибелите само и само, защото кръчмата, пак повтарям, кръчмата е щела да загуби пари. Каква е тази кръчма, която след 11 часа пияни старци играят, какво рок-н-рол играят, какво борка ви, ти сигурно си такъв клиент някакъв там. При мен е в Родино има два ресторанчета, те са тихички, не ги чуя. Ама не бе, да има музика. Обаче бе. Мангалите, като имат празник, дигат на поляната, така има големи уреди, че цялото село не може да стои. Ето, това са активните мероприятия, господин Ангелов, да ви кажа как става тази работа, нали? Защото това е заглавие мракобесен закон. Само да ви кажа, че от 24 часа се получава интифай от други боянски сарай, защото в Бояна, нали, много не е само ДПС, там е и ГЕРБ. След малко ще кажем и за нещо друго. Да, кажете. Да кажа пак с примери, защото така е добре да се говори. В две страни, където хората живеят много по-лошо, отколкото в България, Италия. Франция, ще дам пример. Мой приятел, който за първ път дойде в Италия и първото му впечатление какво беше? Първо заведение, второ заведение, той вика, бе, тук що няма музика в заведения. В много заведения изобщо няма музика. То е свързано и с това да не се плащат права, което нашите кръчмари също имат проблеми, не си ги плащат. Вижте сега, така. Всеко заведение си има право да си прави каквото си иска, но трябва да се спазва общия закон и наредба. И да ви кажа за Кан, който разбира се, Кан не може да се сравнява с Слънчев бряг като курорт. Слънчев бряг е къде-къде по-шегувам се, разбира се. Но понеже сега ми предстои живот и здраве в понеделник да отида, миналата година общо взето да ви кажа, че освен
там се правят по време на фестивал прожекции на плажа, но те приключват, например, към 11 часа. Не само прожекции, там се правят и промоции. Няма... Ето сега има промоция на някаква... Идват звездите и говорят за някаква... Там, кога беше една... За борба срещу насилието срещу жените. Някакви конференции няма, на плажа. Няма шум и дори, да. Дори се приканва, дори на улицата, която сега в момента има най-много заведения, която не е Круазет, както и да е, дори заведенията изобщо, включително с жива музика, след 11 часа даже молят хората, които остават навънка все пак, да намалят... Но и в София самия, е така, бе. Защо самия, на морето ще бъде иначе? Ами, защото морето има много туристи не, не, за... Не означава морето, че трябва да ставам идиоти, защото е море. Нали? Не, не, разбира се, прав сте. Да. И плюс това, вие като казахте за Кан, в този закон се изрично е казано на фестивалите какъв ще е регламент. Защото тия мошеници тук, кметове, Аполония е застрашена, фестивала, искат да посегнат на фестивала. Гледай колко хитро са се насочили. Ама то е до определено време. Аз не съм забелязал след 11 часа в Кан. Ти как ще сравняваш уния баси с един оркестър в Аполония или пък такъв, нали има такива клавирни концерти? Как ще ми сравняваш това? Какво има на Аполония, което да е шумно? Плюса на Аполония не съм чул за среднощни концерти. Да, вечерям до Аполония. Музиката се чува, ма само там... Ма да, ма това, ма как ще го сравняват? Гледай колко са нагли. Но всичко е въпрос на контрол, както си говорихме и за полицайите. Кан, вие като казахте за Кан, ами да, всичко там е под контрол. Няма така всеки да си прави каквото си иска. Защото дошъл, ето ние тук у нас сме свикнали всеки да си прави каквото си иска. Ето както казах, един иска да прави чеверме в на центъра на Берлин, друг иска да отиде в някакви джунгли, гледам в едно предаване тук. Някаква дама, млада такава, решила да обикаля света и ходи при индианци, при диваци, при това опасни разправа, тигри, това. Ние трябва ли сред тия хора да вървим и да ги спасяваме? Защото напоследък станахме такива дежурни спасители. Говориме за една дама, която отишла и повярвала на някакви царители в Бразилия. Тук се оказа, че е завела някаква друга муженичка, която медиите са и дали трибуна и са разхвалили, че тия методи там за лечение били страшно ефективни. Набутват се тия семейството, което е с болната жена, отиват и изведнъж закъсват и не могат да се върнат. И тук вече започваме да мобилизираме цялата държава. Събираме пари, защото те и пари нямат. Тия пари, които идват от такива граждани, хубаво, че са се сетили да дадат нещо, не отиват в Пирогов, както казах преди малко, и във военна академия, където имаме специални екипи, а отиват в една турска болница, която поема всичките тия работи, поема от Истанбул, линейки. Ние тук се гордееме, че парите на българския данъкоплатец са изтекли в една турска болница и ние тук се радваме. Същия случай е с изчезналият алпинист. Сега ще видите какви истории тук. Почват разни мошеници да се явяват, да обещават пари. Държавата се ангажира, спартаните почват да летат, самолети. Ние нямаме самолети за парад, но за такива работи естествено ще намериме. И това не е лошо. Хубаво е, ама. Държавата длъжна ли е да и Министерството на външните работи работи напоследък с това? Той не се занимава с външната политика, се занимава санитарни коридори, консулите сред политищата, посрещат, изпращат разни пътешественици. Това ли е истината? В същото ангел? Време ще ви дам пример с един приятел, който загина в много далечна страна. И там посолството не само, че изобщо не се поинтересува от случая, още по-малко да се отиде на място, ами с 300 зора все пак се обадиха, то вече беше късно, да видят все пак човек, който е български гражданин, какво се е случило с него, а то вече не беше е заметено си. По-рано пък нямахме никаква грижа. Е нали? Обаче авантюристи, аз съм авантюрист, ама никога няма да отида и постфактум да обвина после държавата, че не се е грижала за мен. Сега няма те не грижа. Се обаждат посолството, когато отидат там, а като закъсат,
да избикат държавата на помощ. Не, това да. Става, когато нещо стане много медийно. Иначе пак не се... Ами държавата това е 80 човека, останаха в Рим, не можаха да се приберат. А това е башка. Това вече не го броиме за нищо, защото... Това е компанията ще плати. Компании, мошеници има... Риенери, кой не знам. Ама ние не сме длъжни да... Да платят на хората. Ама не, всеки си... Вижте какво бедна. Имаш един лап на времето, господин Костов, помня. Всеки си плаща за тарикат лък. Нали така? Да, точно така. Да. Са не може тарикатите да обикарят света за 2 лева. Ще ви дам и друг пример. Ограбиха го Роми в Кан, един известен български режисьор и продуцент, няма му споменавам името. И понеже това стана един ден преди 24 май, позвъняването в посолството на България във Франция беше ознаменувано с чутовен скандал, как той изобщо ги занимава с такива неща, като това е тяхна работа. Това е друг въпрос. Ама държавата не върши това, което трябва да върши за българите в чужбина, но върши някакви такива пиар акции. Това не, че не трябва да се помага. Ама това казвам, че даваме възможност на държавата да се явява като спасителка, ама фалшива спасителка, разбираш ли? И сега спасяваме и Западните Балкани, ние спасяваме не само спасяваме себе си. Да. Имаме зрители, ще минеме после на вашите любими държавници Меркел и Макрон, ще ви питам по нещо. Добър ден, заповядайте, ало. Добър ден, уважаемо. Ето една жертва на Макрон. Кажете, господин Николов. Привет на вашите уважаеми гости. Съжалявам, че малко по-късно така се включвам във вашето предаване, но и по-късно започнах да го гледам, защото карах от Франция. Обаждам се от Вебрюш. Добре, първо да ви питам, господин Николов, чувате ли ме добре? Чудесно. Кажете ми, вие за българска или за чужда фирма работите? Значи работя в българска фирма, собствените са бългийски граждани. Те имат и в Полша регистрирани фирми, и в Босна, и в Молдова. Имат си и 3 бългийски, но само функционират фирмите и регистрациите, които са в европейския... Сега кажете, какво ви засяга новата инициатива на Франция и това, което вашите колеги се канят да реагират тук? Кратичко. Сега, съвсем накратко ще кажа следното. Хора, които много така казват, казват, че са превозвачи, че едва ли не, ако плащат хотела на шофьора или паркинга на собствения си камион, ще ли да фалират? Виждате ли докъде са всички? Тук това никой не го казва. Откъде на къде ще са превозвачи тия скрънзи? Цялата работа е там, че хората не забраняват тук да правиш дълга почивка, 45 часа и повече. А искат, когато я правиш, камиона да е на паркинг, който се заплаща, или шофьора да си, пак може и да си отиде и на хотел. Обаче, когато стане открадване на някаква стока от ремаркето и шофьора го няма, застрахователите не признават тогава нищо. Е, добре, тогава западните шофьори как живеят, като се крадат и път? Никой не им признава. Ами те се ходят в къщи и въобще не ги интересува какво става. Те са си в къщи. Сега, нека нашите превозвачи да знаят, че те няма срещу кого да стачкуват. Защото какво става? Ето, те са и подкрепени вече от нашето транспортно министерство, което ма толкова много грешки има и толкова много вина. Те са раздавали на килограм лицензи на молдовски, украински, какви ли не фирми, гръцки, които са напълнили тук вече Париж, Швеция, Дания, Белгия, Холандия с е-регистрации. Това са хиляди фирми и същевременно се мълчат, защото точно това е проблема. Париж е пълен с контейнерните бази с българска регистрация, е-регистрация. Благоевград, това са македонски фирми си. Защо не се признава нашето министерство това нещо? И какво сега ще протестираме заради македонските фирми? Така ли излиза? Не, никой няма да ги чуе. Никой няма да ги чуе. Добре, господин Николов. Хубав ден. Благодаря. Между другото, ето го случая. Случай да го кажем, защото той е малко объркан. Защо чак сега, господин Ангелов, се сетихме, когато ние още миналата година, когато дойде Емануел Макрон тука, и на приятелска раздумка с Бойко Борисов му каза, още тогава стана ясно, че французите ще искат това нещо да стане. Тази нова, бих казал, наредба, да се пускат нашите шофьори на сила да ги карат в хотели,
да се връщат да почиват, т.е. да се държат като европейци, а не като балканци, които да спестяват от всека евро, за да могат да печелят и фирмите, и шофьорите. Кажете, защо сега се сетихме и пак да си правиме пиар, когато можехме да му го кажем на Макрон още миналата така, година? Ясно е защо. Да. Не сме му казали нищо. А то е защото аз много пъти съм чувал вашия зрител, който е професионален шофьор, да го казва, защото французите знаят това, което той казва. Че нашето Министерство на транспорта е пробито и той издава сякаш са български фирми лицензи на фирми от извън Европейския съюз. Естествено, Европейския съюз иска да си запази за себе си този бизнес. И понеже ние сме пробити, по някакъв начин те смятат, че ние трябва да понесем наказание. И най-смешно за мен е, даже смешно е слаба дума, е това, че министър на транспорта, който няма начин да не знае това, което всички знаят, да, казва, той е най-протестиращия. Което наистина бих казал, че е най-меко казано неудобно би трябвало да бъде малко. Правителството ги заблуждава, че ще направи нещо за тяхна полза. Най-вероятно нищо няма. Защото да трябва да се опълчи на Макрон. Трябваше миналата година, за да се разбере. И дори да сега на срещата в Ахен, доколкото си спомням, Германия, са се видяли на крак и Макрон му каза, по-късно ще говорим. Нашия се опитал. Той Макрон такива работи му каза, че това е било, нали, не е бил момента да каже. Меркел обаче го е подкрепила, Борисов, ама да видим доколко. Какво правят другите европейски държави? Аз предполагам, че и румънците сигурно дават на молдовски фирми да работят. Така. Ние що не направихме с румънците още миналата година коалиции, да кажем, ние пък няма сме съгласни, заеди какво си, което за Франция е важно, както гърците правят, когато решат, както поляците правят. И винаги страните търсят съюзници. Гърците си го имат в лицето на Кипър, поляците с чехите и с словаците и унгарците. Просто така се работи. Нали? Щото иначе никой няма да ни чуе. Изпуснате момент. Господин Костов, Макрон са навърши една година, откакто е президент. Имаше там различни мероприятия за отбелязване на тази дата. Доволни ли са французите от неговото едногодишно присъствие в Елисейския дворец? Аз лошо не мога да кажа против президента на Франция. Е, има си хас, взема да ви отнемат. Нито съм синдикалист, нито. Не е това. Шегувам се. Сега той иска да прокара реформи, което Франция е трудна страна за реформи, всички го знаят. И синдикатите са силни, стачкуват, но... Ето и нашите се сетиха да стачкуват. Нещата се изменят. Както ви искате да влезете в Шенген, да знаете, че тези правила ще бъдат внедрени. Е това. Не е само да казва, че искаме големи. Добре, ама Макрон иска да ни изработи нас. Не да ви изработи. Е, как да ни иска това е да добре ни за шофьорите, бе. Той много добре шофьорите знае. Чакайте да ви кажа аз, защото тук има и подробности, че в момента Франция има нужда от 40 000 нови шофьори. Там има голяма липса на шофьори. И той защитава всъщност правата на френските шофьори, защото конкуренцията от Балканите е огромна. По-ефтинко има дъмпинг. Затова се насочва тези правила срещу нашите, защото ги знаят, че нашите са бедни и че не могат да плащат командировки. Срещу корупцията не съм чувал, че търсят. Господин Николов, кажете, защо Меркел и тя играе ту така, ту иначе? И тя почна с Макрон нещо да флиртува, ама нещо той... Тая бабичка... Чакайте сега, не обиждайте, говорете конкретно. Ясно, моята... С уважение, ето вижте как говори господин Костов, с уважение за президент. Ами, защото и тя под чука на кованата. Добре, какво е на нея се пече, какво е ЦСА напоследък? На нея, значи тя с голямата коалиция е много повече под натиск, отколкото когато управляваха с малки партии. Да. И много ясно се отява да се образава и с тех. Предните решения. Но всеки се дърпа чергата към себе си. Много ясно. Да, Макрон почна да играе активно с Америка. Видяхте и я измести госпожа Меркел. Тя беше първа жичка, както казахме. На немските новини го казват. Немските новини го съобщават, че Меркел знае малко настрани, а той иска да стане номер едно и водеща сила. Малко и той го обзела манията за величие. Има огромен проблем, който е проблем и за нас. Тръмп обяви война реално на немската автоиндустрия. Защото митата за стоманата и алуминия, те ще ударят немските автопредприятия, които са в щатите. Не им стига, че платиха десетки милиарди глоби. Тоест, ако немската автоиндустрия, която е гръбнака на европейската автоиндустрия, на икономиката на Германия, която е на Европейския съюз на икономиката гръбнака,
пострада, от това ще пострадаме най-вече ние и останалите, които чакаме на Германия. Така че Макрон защитава интересите на Франция и той си е прав за себе си. Меркел защитава интересите на Германия, защото Германия не може да плаща на всички сметката, ако срещу нея се води търговска война. Вие видяхте ли след решението на Доналд Тръмп да се откаже от споразумението с Иран, какво се оказа двата големи концерна Airbus, какви големи огромни загуби и как скочиха и принудиха и Меркел и Макрон да дадат на заден ход също това решение на господин Тръмп, защото Иран изведнъж увисват над 100 Airbus-а. Там са милиарди, да, се разиграват там поръчки е в... на тия самолети големите, а частите идват от Америка. Ма Европа е заинтересована, защото търговията на Иран, който е третата най-голяма на залежи петролна държава, и минава в евро. И се очертава търговска война между всичките. Ма минава в евро търговията му, а не в долари, което за Европа е изгодно. Е война. Войната е вече започнала. Те, аз чета, слушам на новините. Много има такива, как се казва, политически дискусии. Да. Всички скачат против това на Тръмп. Че да, не... Тръмп ги изненада. Колкото и да бяха приятели с него, той ги... Боинг губи 16 милиарда и 600 милиона от поръчки, които са му платени и няма да изпълни. Ама и Боинг продава 80 самолета. Ама и Боинг ще губи. Да, точно за това. Боинг 80 примерно и Airbus 110 и така нататък. Да, да, да. Абе, той е рано. Къде има толкова пари, бе? Еми, третата най-богата на петрол държава в момента. Света. Да, голяма криза. Защо купуват толкова на... Толкова ли летат? Аз, доколкото знам, там много не ги пускат да летат. А, пускат ги. Това е голяма държава и много летат и по вътрешни линии, по международни. Айде, Китай го разбирам. Той купува така ангро. А Иран да купува 200 самолети и то за дълго пътуване. Хубави самолети, качествени. Да. Меркел каза, че твърдо ще стоят всички за това споразумение с Иран. Разбира се. Добре, утре ще говорим в тукашното външно предаване. Пускаме един зрител и накрая минаваме на финални думи. Добър ден, заповядайте, ало. Добър ден на телевизията. Слушам, говорете малко по-високо. Да, малко по... Ами вижте сега, ще ми позволите ли да взема накратко едно мнение да изразя за шофьорските протести? Да, да, ама по-високо, не ви чуваме. Ами може би проблема е в телефона... Да, по-близко до слушалката. Айде, слушаме. Става въпрос за следното. Сърдат се западняците, че шофьорите им вземали работата. Аз съм такъв шофьор и съм чувал лично испанци как ленчат французи да се оплакват. Но хайде да погледнем нещата по-справедливо. Съвкупният обществен продукт на България къде отива? В чуждестранни хранителни вериги, чуждестранни бензиностанции, чуждестранни банки. Колко малки предприемачи бяха унищожени в интерес на западните интереси? Знаете ли, аз съм на мнение, че трябва не просто да стачкуваме и да се борим за правата си в Западна Европа. Ние трябва да направим един български екзит и обратно с Китай и Русия. Благодаря за вниманието. Да. Китай и Русия само нас чакат. Това е. Господа, на финала сме. По няколко думи за това. Завръщат ли се българите не само старата емиграция, каквато сте вие. Аз вас ви разбирам. Вие имате носталгия. Тук виждате се стари приятели. Тук се живее по-спокойно. Ония ритъм на големите градове, западните. Тук поне не е толкова... могъща. Все пак, вие смятате ли, че тия младежи, които толкова бързо изтичат, ще се върнат у нас някога? И кои ще се върнат и кои няма? Господин Костов, първо вие да кажете. Да, аз мога да кажа моето мнение за администрацията в България. Да. Тъй като... първо да. Ето, при вас имаше като... един куриозен случай. Да, аз да го кажа с две думи на зрителите. Имам неко... Идвате да си направите ремонт на къщата, която е културна. Не на къщата, на покрива. На покрива, защото да, тече. Но не ви дават. Къщата е над 250 години. Така. Един покрив има гаранция около 50 години. Не съм специалист, но така казват те. Да. Отивам в института по опазване на културното наследство, вместо кавички, и на 7 юни 16 година подавам молба. Чакам 6-7 месеца да ми пишат едно писмо, че трябвало някакъв проект, че това... А това е човек, който идва със собственици пари да прави ремонт. Исках да влезна при директорката на два пъти. В 9:30 сутринта отивам, те ми казват, ама господине, много рано идвате. Как казвам? В 9:30
Казвам вече ракиено време, 9:30. И а тук точно тази директорка, която получава заплата на директорка, си дава лекции в университета. Така е. Няма да изпоменавам името, тя ще... А тук нашите общинари плачат, че някои не си поддържали къщите. Ето човека идва от Франция, със собствените си пари, иска да си поддържа културно. Но не му дават. И мога да покажа колко писма сме писали цял живот до този институт. А тук пред мен имаше една статия от този институт, където казва, че правили всичко възможно. Никой не ти отговаря, да се опазва културното наследство. Никой не те е баба за слива. Казано на... Разбрах. Ако ви слушам вас, няма да се върнат много. Господин Николов, кажете вие на финала. Има ли шанс да се върнат млади хора? Айде, стари хора, разбрахме. Еми аз ви казах, моите деца казаха, в тази скапа на държава няма чакайте, да се върнат. Чакайте, вие пък не повтаряйте такива думи. Ще върнат тези, които там изпаднат. Нямат работа и останат без доходи, те ще върнат. Те, които си имат добра работа, са се пуснали корени, децата им ходят на училище, вече говорят там езика. Добре, ясно разбрах. И господин Ангел, финални думи. Ами да бъдем оптимисти, че някога нещата ще се оправят, макар че има такъв майтап, че българската история в едно изречение две точки и след това станало още по-лошо. Добре, благодаря. Може ли да поздравя моите близки познати от България, които ме видят по екраните? Добре, поздравихте ги вече. Поздравявам ги всички от... Да, уважаеми зрители, поздравявам и вас на края на предаването. Чакам ви утре в 10:30 във Фронтално. Заповядайте.